Здравейте, аз съм Транспортер, това е Star Wars Parkoid епизод 2. Така, малко по-труден е от миналия. И да почваме. На епизод 3 ще е много по-труден от този, но и този е труден. Не е лесен като първия. Той не беше лесен. Така. Не! Ето. Ладно. Трябва да връщам от начало. Значи не мога къдещето и направя много. Толкова. Скоча тук. Чакай да не падна. Хубаво. Ще не падна. Не! Да. Аз трябва да връщам. Видяхте? Много по-труден от миналия, който беше по-труден. Така. Не. Ще тези. Тук може да ме стигнат. И се кача нагоре. Да. И ето качим вече тук. Уаля. Този костюм е на Stormtrooper, ето както виждате. Готин е. Падна. Супер. През едното много гадно. Някой път, защото се забързан, може да паднеш. Иначе този е става парк, който е да добре готин. Не, падна само трябва да внимавам. От това е малко. Не! Паднах! И тук ще се набера малко, че да мога да се изкача да победя този паркой. 12 минути. Къде е той? Ето. Това почти е паркойта. И още малко. Не стигна. Ще го питам по един вид начин. Да още малко. Ето. И толкова ще ме тръгнат. Стигна. Дано. Да. И ще се качвам тук. Този стръмен път. Той пред мен е труден. И харесвайте го, пишете коментари. Това я да играем. И отново паднем това. Ще опитам още един път и този път ще съм по-внимателен. Да не падна отново. И ще стигне. Хубаво. И скоча. Този паркойт епизод е посветен на пустинята в четвъртата серия. Той вече там е Skywalker. Тук е пустиня. Сега ще го минем. И така. 12. И тук ще ми трябва да качвам да добре. 2, 3, 4, 5, 6,
Да. Супер. Да не падна отново. Не! Ако мога да се кача от тук, ще е супер. Така. Ще стане. Трябва да почета тук. И вече сме тук. Ето. 1, 2, 3. Да не падне. Супер! Днешния епизод на Skypass, обърках се, Star Wars Arcoid епизод 2, се справих много добре, чакайте епизод 3!